2021 излязах на 18 март и тогава започна сезона. Бях пресен от затвора Fresh Out of Jail, 50 Cent You Can Call Me, Simon G. И се замятках, взех една малка курва, тя проституираше, бръмчеше по адреси това онова и постоянно искаше да ми се навира и да ми спира киното и да ми изкача на вратата и да се целува. Викам, колежки, не съм на 16, махай ми се от глата, ще изшия един лоукик, ще фръкне капачката носорог. Беше с един голям прасец като на римлянин и ще наруши репутацията ми след другите курви с малкия глезен. Казах и ти няма да се показваш, отей преоборот и ела ми го дай да го изхарча. До там. От време на време мога ти го дам да го духаш и пак заминай. Тя обаче прецени, че когато еба други курви на лайв и харча нейния оборот с тях, ще почне да му трей и няма да се отчита. Шана Джийке, аз съм монопола. Тя напусна столицата рапидо и оттам нататък всичко е история вече. Започна са екшън, курви, това онова, генгста шит, нападение от ултраси и всичко е било на стерео. Първото стерео беше с оная кола, нали? Където те фана. Това беше първият ми клип 2011. Партито ми тогава продължи от 8 декември от студентския празник до май месец. Много се чувствах, тогава по това време имах 40 дилъра на трева, кокаин, пико мръснико и това онова и беше много генгста положението. Фърляха го, продаваха го като сирени, обичах да ги надъхвам, да му казвам на испански вендерля кокаина комо брънза. If you know what I mean. Да. Бях много добър в този бизнес, аз бях 50 Cent от Славейко, всички знаят, които ме познават, че стоката не свършваше и винаги беше най-добрата. Хендъл ма бизнес, но тогава имаше монопол. Трябваше да бъда отвлечен и да спра да нарушавам бизнеса. Съжалявам, бях на 19, не знаех какво извършвам. Това беше на практика грях. Но така се получи, че аз заминах за Испания, там се запознах с много хубави хора, с една генгста бич. Тя се наложи малко да прави свирки в Испания, за да оцелеем. Не бе, базикам се, заминах с много кеш и карах черно Ауди, фанах ферибота Патра Анкона, кацнах и отидах в Марбея. Оттам се замятках, Герб дойде на власт, всичкия монопол влезе в затвора и мистер Саймън Джи се върна да се разиграва коня again. 9 месеца по-късно to be continued. Върнах се, взех сака и почнах да хвърлям материал. Обичам да го правя, обичам да продавам. Това е цялата история. Оттам после стана пак прекалено генгста, имаше полиция, един го хванаха с турбата пред моя адрес, той ми вика, Тяна, не съм те предал, дай още една турба да се избие. Викам, амиго, Иво Андонов съм, къде е микрофона, дигни си ризата. Чух отново генгста Верчи, той е казал името ми, to the motherfucking Пол. Оттам се заминава пак за Спейн. А Вера ми там беше фалирал, курвата го накара да скочи през терасата, извика му куките, остана по инигаш, ще взема бизнеса и ми вика, маняк, ела да хвърля ми в Спейн. Викам, амиго, изчакай един момент. Фанах самолета Residential и директно Пуерто Банус. Оставих тук куките на почивка да кажа това копеле се, кога трябва да го изчаткам и тогава заминава. Отидах там, изкарах кеша, взехме от колумбийците, мръсна ескама. Много хубаво, 87% уникално. Оттам се започна зачукване в Спейн. Хвърляли на материал, много готино Residential яхти. По едно време ми стана скучно, бях на 25, той ми вика, стой тук, се чувствам, викам, искам да еба български курви, брат, тако заминавам, оставам ти парите и материала. Някой ден, когато стане генгста, ще се срещнем аген. Дойде такъв момент отново. Той не закъсня. Хендъл ма бизнес. Аз се върнах и превъртях държавата си. Запуках се на стероиди, тестостерон и анаполон. Красимир Сарафов, манекена ми, беше личен треньор и искаше да клякам с 180. Защо го правиш? Събуждам се сутринта, рамото ми е фръкнало тук. Хълк, анаполон, главата ми дрънчи. Направо не разбирам какво става. Аз съм Саймън Джи. Направо ти казвам кръвното нагоре, дънките смених. Да, съм Райан Гикс, имам як флекс. Курво, искаш ли да правиш кекс? И е такива работи, разбираш. И оттам като тръгна периода вече започна Dancing Stars, човека се чувства. Купих крадена кола, не знаех, че беше крадена от румънци във Варна. Взимай колата, бързо и бягай. Значи ти си бил купил на кола реално. Да, слушай, ще изкоча на тази, аз ще съм ездача, ще те наскача, ла кукарача. И е такива работи, разбираш ли? Искаш ли ти разкажа цялата си история, мадафака, колко гекста беше? И както тръгнеш си разкажеш и бъдещето. Викам, както тръгнеш си разкажеш и бъдещето, давай да чуем. Искам да разкажа всичко, трябва да го знаят, за вас го правя, минало е давност, не е проблем. И после ще имам един технически въпрос, какво?
Викам, после ще имам един технически въпрос, като разбирач да ми обясниш, защото този ден се карах с един пич за материал въпрос. Да, ще ти го обясня всичко. Чай да разкажа и това. И оттам стъпна историята и за първ път на 25 години бях активиран отгоре да получа екстра пауър. Дойде ми прекалено много енергията и много рязко почнах да не чувствам концепция за срам, за страх или за чувство за последствия. Това е диагнозата, разбираш ли. В смисъл, че както си по принцип окей и знаеш какво правиш, какво трябва да не правиш, къде да не се оправиш, къде да не настръхваш, супер. Почнаха тия работи да отсъстват и почнах да съм 24/7. И почнах да съм мяткам. Оставих едно кабрио Бертони без номера, беше биладжийска за заебаване в гората, ако те подгонят с материал. И заебах на моят Вито Бургас на злати шарения. Той много добре знае кой е. Той ми даде седмицата, която го бях свързал с варненски стабилни далавери някъде от Варна. Тя беше чукачка с пренабити номера. Аз не знаех за това. Има го в делото, някой ми я продаде, казваш, че се Иван. Аз не знам за това. Конфискуваха вътре с кожни яхите за 2-3 хиляди евро 2011 година и виногора и мен, заебах ги тях там. Взех седмицата и му казах, маняк, дам ти 1 кило зелено и другите пари ще ги оправим после. Тръгнах и по някое време ГД Боб МВР, той си помислил, че ще го изпаля с парите, за дет ме е предал, като го удариха с материала пред нас на Космос, квартирата беше генгста. Така, обаче аз по принцип не паля аверите си, много съм точен в бизнеса и винаги си оправям сметките. Може да закъснее, обаче ще оправя арестото, ще има плюс. Сега слушай, аз трева не пуша. И така, карам се, аз бях в хотела там с жакузито, дет бях ония ден, цяла вечер виках курви с един малък милионер, Петър Марвов казва от Нетебър. Той цяла вечер беше с батко и цяла вечер виках простутки в София, ги нареждах в една редица и казах, ти се обърни, ти си куши, ти си котка, навиди се за ръба, за зърното това. И той ми вика, добре, стояне, как ми ти е неудобно да извикаш всички сводници тук и курви, че и да гледат са въртет, но ти ли е неудобно, като ти кажеш, че тя не става и да се обърне и да тръгва. И му обяснявам, моето момче, на теб татко мой да ти е дал Audi S8 последен модел на 20 и така нататък, да се чувстваш с карта безлимито, обаче на мен никой нищо не ми е дал, не ми е купил едно колело, Саймън Джи се оправя сам и рискува за този мръсен кеш. Когато аз плащам, трябва да има премиум услуги. Разбираш ли ма? Някой ден ще го разбереш, но не сега, не тук. Така, цяла вечер генгста шит генгбенг, малкият се нагледа на Джейсън Порт, това и него го издухаха и по едно време нещо взех си мия крака в банята, някаква курва разсипа май някакъв бейлис и направо падна цялата мивка върху крака ми, разцепи ми целият пръст. Направо всичко в кръв генгста и тръгвам да ходя в Банско на дневна сауна, рибките да ми ядат педикюра, имаше дори курви по хавли. Той иска да продължи Джейсън Порт. Качвам се в седмицата, беше заледено, генгста, някакви охрани ме бутаха там по паветата в Драгалевци, защото върти газа ни беше екс-драйв. Така, оттам имахме разговор с шефа на хотела, бях малко невъзпитан и му казах, маняк, ти си просто едно дърто копеле с хотел. Чупил съм мивката, ще я платя. Къв ти е проблема на тебе? Ама това, ама онова. Е бил майката пръска и си леша вътре и се чувствай. Заминах както и да е, пътувам си по едно време към Дупница и си слушам една песен на купона почта София, свърши Банско, курвите пият шампанското, от песента ми дойде до лав. И така, както си караме, говоря по двата телефона с 200, по едно време леко намалям някой ми звън на генгста и гледам патрула отзади зад мен на Буркан. А трябваше да ходя в София да посрещам Чапо от Испания. Той се връщаше за мятка и той малко в Българистан. Така, и си викам, сега няма предизвикам преследване, защото ма чакат и в Банско и ни генгстери да се видим. Ще кажат, празняр пак почна. Тогава не бях, даже не правих празни работи, но обичах да се преследвам с полицията. Винаги съм го правил. Извинявам се, за което не има обърнати патрулки. Живейте си живота, чувствайте се. И оттам нататък, как да ти го кажа, реших да спрях и знаеш кой ми вика полицая? Един тарикат от Дупница. Викам, какво става, колега? Талон е това, немски номера, пилони, червени табели. Викам, да, къде ще ходиш към Банско? Той вика, седни отдясно и ще карам. Викам, ще ви гърбите с колата? Викам, да. Викам, сядай, карай по-бързо, викам, ако ще взимате и да заминавам да фащам такси, защото искам да зашибам. Отидахме и изкочи една кучка с микрофона, ще дадеш ли интервю? Отначало викам, махай се от тук, неща интервю, минус 5 градуса вънка глупости. Тя беше много нагла, букука, идва си върти газа в мен. Вика, дай ми интервю, моля се това, виж какъв хубав шал, имаш ли си като брат Пит, курвата ме предразположи, викам, ела, сега ще дам едно интервю, ела тук. Пиратки ли, за какво става въпрос? Викам, добре, сега ще обясня за какво става въпрос и набързо и го излях, то стана някакъв хит. После почнаха да си го пускат след дискотека и да се мяткат като чукю с заешките опашки с шала. Ако беше в някаква друга държава, ще подръпна и тя се студио веднага. Да, отидах после в Банско, колата беше прибрана и конфискувана. Там съм мятках Банско 3-4 дена по хавлия напред-назад, извиках всички простутки в периметъра също и тях.
Даже май накрая вече те дигаха и телефоните, извикаха и някакви циганки, смятайки празни работи, оня малкия се връща. Тига и ти кардарашките ли извика, брат? Викам, дей си работа, какво правим тук, си оставаш, държиш инкер до край, няма обявяваш. И това. И това е. Така да ти го кажа, накрая се върнах пак в Бургас, после имаш вече много празни работи, киното много ескалира, взех да ходя с една бяла риза, с една братва, с един топор, с едни обувки с миска кожа, си едно съм Николас Кейдж в лице на заем. Имаше едно преследване, после една крадена петица, 70 км направо пресечен терен, завърших в една гора в село Зорница до Сливен и изкочих с брадвата, бягам в гората с обувки с бялата риза, заключих колата, те не могат да намерят. Джипови, мипови, една лада нива търсят. Всичко това се случва на 1 май 2020 година, има някакъв празник, хората събират в гората. Обаче бях натикан и не бях спал и в гората взеха им се привиждат полицаи в храстите. Викам, майка му да еба, те си им застанах тук направо генгста, сега могат да ме изчаткат и да ме заровят в храста и да кажат, психопата сам се оправи. Викам, няма някак, излизаш в селото и почваш да драпаш, ти трябва да напуснеш гората. Излизам, вървя с брадвата, като погрешен завой, суркам по земята из бялата риза и гледам свети една къща в далечината лампи, хората събрали и пият ракия на 1 май. И аз изкачам, оставих брадвата настрани, защото нали, може да не ме приемат като неканен гост 12 вечерта на 1 май. И им викам, извинявам се, ще може да пия на ракия, докато да ме взеят и вери. Няма проблем, може и такова. И по едно време гледам как се задават отгоре една джипка, пък и не мои хора идват да ме взимат. И те са в гората в едно друго село, черпят се. Идва да ме взимат една Хонда и гледам как се задава една джипка и задават се отдолу, тропат с кубинките. Викам, те сме оправиха. Кмета ме видял как вървя с братата в една друга улица под лампата, извъннал директно на куките. Както и да е. Само идват, те фърлям ключа долу и викат, къде е колата, сега ще умекнат кокалите, това иска да ми нанасят акция респект. Викам, каква кола, какви кокали, бе, брат? Аз просто викам, тук се скарах с една путка и ме изгони от къщата и дойдох да пия на ракия. Каква кола? Не съм виждал автомобила. Преследването започна между другото, от Карнобат. Зареждача искаше да спаси пълен резервуар с гориво, защото аз вече бях почнал да ни плащам. Ако ме разбираш правилно. Бях с петицата, беше 2011 нова и с италианските били. Да си тръгваш направо. Тие неща са минали давно, си имало за там дела, платено и всички щети, ония дед куса, дед го блъснах и на него. Сега ще разкажа, стой тук, слушай ма. Ония бях с една кълбойска шапка, една така, и вътре в петицата и зареждам пълен резервуар и усети, че гърбя. Между другото, на ветрен имаше проститутки, една циганка и изгърбих и с една свирка за без пари. Да, влезе вътре издуха ма, ни платих и викам, дърпай на някъде и плюй вънка. И тя ми вика, Ана, майко, Баксана, сега ще дойдат другите, викам, докарай сводниците, викам и те ще ме издухат. И я изфърлих от колата и продължих. И оттам на Карнобат то си иска да спасява горивото, разбираш ли? И почна да му викам, зареждай, напълни резервуар, чак накрая се усети. Викам, маняк, дърпни се, викам да си изкарам това и сега ще платя. И он я взе да прави така, застана на капака, един дългун, 2 метра беше, застана на капака, иска да прави така, ще спасява. Мисли си, че Uncle G няма да му наби кикдаун. Като му изпуках един кикдаун, разбираш, и фръкна 2 метра назади. И си продължих. И оттам се започва преследване. Обаждат се и казват, има някакъв гамен с италиански табели, бочнал е зареждача на Луково на Карнобат. Али, брате, не сме педали. Почваш да ма гониш, ти мене, аз транспортьора и гледам аз на Средец барикада. На Средец, нали знаеш, там след Бургас има или павета, един мост за наляво. Там има барикада на чингета. Саймън Джи почва да цъка къси дълги и заслепява, обаче много генгста шофьор съм аз, разбираш, направо тръгвам, както е барикадата, искам да видя те ще издържат ли на напрежението ми, не може свари да влиза в патрулката, да дърпа назад и да такова направо газ и Саймън Джи минава по средата. Там се започва преследване, пресечен терен, много карам аз на тип троник. Когато е насечен терена, само цъкаш ръчката надясно и започваш четвърта, трета, без фарови, гасиш фаровите, на всеки 100 метра цъкаш фаровите. Изчезваш, завоя вече няма фарови, няма генгста маняк, фани вола на здраво и гледай ти си робокоп. Ти имаш Night Vision. Така, оттам се продължава. Преследването е много тежко. В едно село Зорница вече завихна долу към една гора и се обатачих. Реших, че трябва да заключа колата и да влизам в гората. Нали? Да не продължава преследване, защото на Сливен ще ме чака друга барикада. Някой може да е брусо или станго и кеш да изкара патлака, ама зачукат. Да. Там вече да е бах колата и това е вече ма карат. Минаваме на Лада Нивата, вече дет ма взимат, фърлих ключа на бордюра и им как ви ма предадахте, някой ден ще срещнем пак на хората. Вика, не сме предали, кмета беше. Те закараха в полицията и ма заключиха в Средец районното и един приятел там е бил нощна смяна и е казал на другия ден на Вера ми на джойнто, вика 15 години съм полицай, все сме имали, вика, всяки хора заключени. Този човек ми идваше направо да отключи килията и да ми се маха от главата.
Цяла вечер съм блъскал по килията и съм крещял като изтърван. Такива глупости не си чувал. Като носорог само се засилва цяла вечер. Слагайте си поличките, жени мръсни, ще шибам. Аз съм острието на мафията. Аз съм монопола куче брясно. Въди материала конфискувай. Цяла вечер до сутринта не съм се спрял. Казвам ти, пишман станаха тия хора. Знаеш, пишман станаха. Това беше легендарно. Излизам от делото и отивам. Захари беше тогава адвокат, Захари Кирилов от Бургас, той е алкохолик и комарджия, всички го знаят. Захари изкача като пияна лисица пиян, изкача в районното и ми вика, влях до казиното само да ги пробвам. Вика, удари ги 200 лева. Захари, не, преди това бях си ни курви в Свиленград, имаше фалшиво евро, имаше дело, бях пуснал 3 курви, караха за коя ми глади ризата и фърляха фалшиво евро там в казината при турците. Както и да е, по едно време дойдоха в хотел економическа полиция до 10 човека, както съм с курвите. По едната пачавра имаше останала една банкнота в портмонето, тя влезе в делото и изкачаме на дело Свиленград. Захари пристига с едно БМВ, идва в Свиленград на делото, влиза Захари, делото заседанието почва и на най-важния момент Захари, знаеш какво прави? Слушай да ти обясня. Захари на най-важния момент вече е заспал в съда и съдийката ме гледа и викам, не случих на адвокат. Кажете ми какво да правим, ако искате отвод нещо. Захари спи пиян, разбираш ли? Пак аз целия съм се облякал, съм се изпънал Николас Кейдж вътре и водя плюдуария, разбираш? Аз споря с служебно ли ти беше назначен той? А? Той служебно ли ти беше назначен? Не, той го се плаща, но просто беше много екшен адвокат, разбираш. Вършиш си работа, но обичаш алкохола си да си фирка. Всички го знаят от Бургас, Захари, разбираш. Много весело. Бях ми с още други хора и им викам, те тръгват към съда по Анцузи, пък тогава вървеше под прикритие и викам, какво? Вие пътувате с Анцузи в съда? Колеги, нашия холдинг, аз съм Иво Андонов, ти си куката, ти си това, слагай ризата, обличай си панталона, тако. Викам, не може да нарушаваш репутацията. Тогава 2012 не знам дали се сещаш, под прикритие гърмеше. Аз бях взел за джаро с кожените ръкавици и това онова. Много бях във филма, казвам ти го да го знаеш. Изкачаме в съда, че и се карам с тях пред полицаите. Викам, не може по Анцук да ходи в съда. Слагай ризата, нати на те тая риза, нати това, всички ти изпънали с ризи. Вътре курвите и те са на дело свидетелстват. На лай как ще кажеш, какво ще прекара. Викам, какво прави тази банкнота в нея? Викам, де да знам, тази курва е духава на някакви турци. Викам, плаща ли се? Викам, проверяй ги на границата. Ако ма занимаваш мен, бе, брат. Ски бахти, платили се на курвата да прави кавали, аз съм бил изкарчен в денонощния запори. Ма ко ме интересува, викам, бе, управица, както и да е. Падна в канала делото, има го в справката. Аз нямам вина, ще се ебат. Вие произведахте проститутки в България. След 90-та година всичкото леш, цяла Европа изпиха спермата на целия свят. Аз не го направих, бе. Да не съм Тодор Живков, бе. Гледайте се работа. Това е.